зрители, вчера вечерта... Вчера вечерта почина човека, чието творчество реално стои в основата на българската естрадна музика. Няма добър изпълнител, който да не е пял, негова песен, и няма българин, който да не е чувал негова песен. Напусна ни Тончо Русев, но останаха неговите песни. Телефон все ни свързва, телефонни дели. Малко тъжно е тази наша обична ли. Ако аз заговоря, ти отсреща мълчиш и не мога да видя най-добрите очи. Ако ти заговориш, аз не мога така с моите длани да стопля твоята малка ръка. Как изгрява не виждам върху устните смях и не мога да стигна с моите устни до тях. Ти ще дойдеш тук, аз зная, нещо в мене днес боли. Най-далечно разстояние е той, което ни дели. Ти ще дойдеш тук, аз зная. Аз не искам такава телефонна любов. Аз не искам до мене като тих благослов. Аз не искам до мене всеки ден, всеки час да си само с мене. Всеки миг, всеки миг. Ти ще дойдеш тук, аз зная, нещо в мен. Уважаеми зрители, при мен е Йорданка Христова. Здравей! Благодаря ти, че се съгласи да дойдеш. Поводът е трагичен, но аз мисля, че един творец трябва по такъв начин да бъде отбелязван с неговите песни и с това, което е направил и постигнал, а не с... Да, разбира се, в край на краищата това е нещо, което ще сполети всички нас един ден. Но... Тончо Русев всъщност толкова много е оставил, че никога не може да си отиде. Само физически го няма. Колко добре го познаваше? Ами аз го познавам от 55 години. Много отдавна.
Той е първи братовчет на Християн Платов. И познавам и баща му, брат му Ваню, съпругата му, дъщеря му. Въобще сме малко близки и на всичкото отгоре от 35 години живеем на една улица. Съседи сме в квартала Исток. Много добре го познавам, много го обичам и тъгувам, защото като се върнах сега от Куба и Мексико, знам, че на 20 април има рожден ден и исках да го изненадам. Да му звънна, да отида, да му разкажа за нашите кубински приятели. И така, защо сме били два пъти в Куба, имаме много хубави спомени от там. Но не ни е било писано това положението. Да. Много ми е мъчно. Много. Виж каква песен. А те са хиляда. Да, бе, така е. Да. Когато един човек има талант и харизма, и присъствие, виж, то остава в следа във всички. Невероятна следа. Аз, нали, ако всички оставяме следи, той е оставил магистрала. И ако ги сравняваме. И защо е така според тебе? Защо така се получава? Ами получава, защото виж, аз той... даже днеска разбрах за пръв път, че всъщност той не е писал, понеже ние сме правили песни, че не пише текста музиката, по музиката, а пише обратно... музиката по текста. Точно така. Което изумително. Аз съм се пробвали, сме се и с колегите, но е по-трудно да направиш музика по текста, колко точно обратно. Точно така. Тончо, поначало, виж сега, Тончо, жена му на Тончо, която аз страшно обичам, Елена, и той може би беше такъв творец до последно. Тази година е написал 3 песни. Представяш ли си? Дори след толкова време. Той също от 40-50 години пише музика. Но жена му от първоначално му набираше текстове и стихотворения и му ги даваш така, нали? Последствие, искам да ти кажа друго нещо. Той поначало има отношение към музиката. Второ, той е изключително емоционален. Когато е общо има? Е, как да няма? Той е емоционален. Ето, с тази емоция той е пресъздава в музика. Чете едно стихотворение, развълнува го. Ние сме плакали заедно, нали разбираш? От нещо красиво, от нещо тъжно, разтърстващо. И той веднага излива душата си. Това е. Винаги почти е писал, той почти няма песен, която да е... Той да е написал и да му направят текста след това. Няма. Винаги е по изключителни стихове. Това е. Коя песен за тебе е написал, която най-много обичаш? Ми те са няколко. Аз обичам всички хубави, не само за мен, които е писал, но една от последните, които преди 5 години ми написа, е по стихове на Георги Константинов, която е една боса нова, която е прекрасна, обаче никой никъде не я чува, защото никой не я пуска. Тя е изключително лирична и любовта ми към теб се казва. Аз много я обичам. Предпочитам я, пред другата хората я харесва. Нали разбираш? Понякога хората си харесват някоя друга песен, която ги свързва с нещо. Понякога ти харесваш нещо, което не харесва на другите. Хората въобще не го харесват. Да, понякога хората харесват нещо, което пък на теб не ти харесва толкова. Това е, крайна сметка, става дума за емоция и не можеш да... Абсолютно да. В един албум ние си харесваме едно, хората съвсем друго и така. Смятаме, че това ни е хит, то съвсем нещо, съвсем друго става хит. Както и да е. Но той, една от песните, които страшно много обичам, които ми е написала, предесен вече, естествено, по стиховете на Владимир Голев, "Да бъдем други вече, късно е". После една има песен, която е написана Генко Генов, директор на Златния Орфей, когато големия Генко, който беше душата, сърцето и основателя, идеята му беше за Златния Орфей, той също е бургазлия Тончо от Бургас. И когато почина Генко, заедно с Ваню Вълчев, също от Бургас поета, написаха една песен "Чудакът", която е прекрасна. И с Иво Гюров я изпяхме. За мен е изключителна тази песен. Кое ще ти липсва най-много от него? Еми е това, че не може да ме се обада, да отидем да си поговорим някои неща, защото ние си имахме много хубав лав. Можехме да си споделим абсолютно всичко и се забавлявахме взаимно. А кое си спомняш най-много? Кое си спомня? Много неща си спомня. Кое ще си спомняш най-много? Аз нищо няма да забравя. Просто в различни моменти, различни неща ще си спомням за него. Но ще ми липсва естествено, че аз съм го наричала, примерно, Антонио. По моята мексиканска, такава испанска слабост, имах и един Тони Таньо, който той го познава. Кубинец. Той също е роден на 20 април.
И двамата ги загубих тая година. Тони Танио на 16 януари, Тончо на 10 април. И съм адски нещастна, защото и двамата съм ги обичала изключително много. Много ще ми липсват. Аз нямах възможността, преди много години съм правил интервю с него, иначе нямах възможността да го познавам така по-отблизо, но всичко, което съм чувал е точно това. Много емоционално, с много, много това да излееш душата и сърцето абсолютно, си. Абсолютно да, точно така. Виж какво, той е написал толкова песни за всеки почти певец, за всички певци, които имат негова песен, могат да са благословени едва ли не. Защото тая песен могат да я пеят докато могат да пеят и хората ще я харесват. Всички песни на Тончо Русев са много обичани и харесвани. Защото той има специален почерк. Той има, в тях има мелодия. Колко интересно, миналата седмица ми беше на гости Веселин, който... Веско Маринов? Да, с който... На него колко песни му е написал? Севтим Евтимов, какво говориш? Да, и той сто ли са, колко ли са, не знам. Говори много за него, говори за него като за негов баща. Да, да, да. Музиката. Да, днес говорих. Ами тая песен България, за теб България, по стихове на Мишо Белчев. Извинявай, това е като хим. Тя вдига хората веднага. Пак на Тончо Русев. Изключително. Много ще ни липсва. Ние сме щастливи, че имахме, че имаме такова наследство, което ни остави Тончо. Другите певци по същия начин ли го приемат? Ами аз мисля, че 90 на 100 от певците, които са се докосвали до него и той им е доверявал своята музика. Така, последната песен, която написа миналата година, най-после прекрасно за жената, която заслужаваше, за жена му е дует Ритон, изпя една песен, която е посвети на Лена, на неговата съпруга. Много хубава песен. Вечна любов, нещо такова беше, не си спомням. Тя заслужаваше това нещо. Защото за един творец е много важно да има дом и уют и спокойствие в дома си, нали знаеш? Ако да. Не знаеш, да знаеш. Добре. Разбирам, всеки път. Не би се кара и днес. Скъпи мой. Уважаеми зрители, предполагам, че всеки един от нас си има любима песен на Тончо Русев. Просто неговите песни са едни от най-обичаните песни, но той самият е имал любима песен. Сам е споделял, че една от неговите любими песни, от своите любими песни, които харесва най-много, е тази, която ще чуем сега.
прекрши. Уважаеми зрители, ще се видим след малко. Зрители, много пъти съм ви казвал, че се чувствам щастлив за това, че благодарение на моята работа аз съм имал късмета да се докосна до много стойностни и велики българи. Един от тях беше Тончо Русев. Кое те крепи в момента? Кое те кара да имаш дух и да си така да си оптимистичен? Ами аз поначало съм жизнен човек и най-вече работливостта, която непрекъснато ми преследва. Аз съм болен човек да работя. Искам да работя. Искам да работя до последния си дъх. Това е което ме такова. Разбира се, обичата ми към най-близките ми хора. Обичата към хората, към нейно величество публиката. Да не сме те объркали, защото ти ноти писа. Написах първите 4 такта на песента "За теб, България", по стихове на Михаил Белчев. Аз знам, България, аз знам, че няма друга като теб. Това са първите 4 такта. Уважаеми зрители, на гости ми беше един велик българин, големия композитор Тончо Русев. Благодаря ти. Чети, идвам вместо тях. Огънът любов ще запаля аз сама и да изгоря. Не ме е страх. Огънът любов, най-щастливия пожар. И в единствен миг, що ми спепели, ще се прероди в нежност и в красота. Колко сниме ти, думите са ти. И в единствен миг, що ми спепели, ще се прероди в нежност и в красота. Долу си лети, думите.
любов, най-щастливия пожар и в единствен Уважаеми зрители, това беше всичко от мен и от моите колеги за тази вечер. Бяхте страхотна публика. Благодаря ви и за мен беше чест. Благодаря ви.